Hey there, welcome back to my kitchen. Today I'm gonna show you how to make an absolute staple of Bulgarian cuisine. Today we're gonna be making banitsa. A lot of people always ask me what Bulgarian cuisine is really like, and I should say that when it comes to Bulgarian cuisine, there is nothing more Bulgarian than banitsa. And today I'm gonna show you how to make it. Although there are many different recipes with many different ingredients, today I'm going to show you the simplest possible version of banitsa, which is going to be made with eggs and feta cheese. All right, so this is the ingredients that we're going to use today. Ще обясняваш ли какво има тук сега? Че нали виждаш какво има? Дела ела да обясниш. Обясни на камерата. Кисело мляко, йогурт, коли за баница как е? Яйца, масло, сирене, олио. Това ли е? Това е. Сиренето се натрушава. Така. После се слагат яйцата. Колко яйца? 4. 4 яйца. 4-5. Кой колкото желая. Добре. Слага се киселото мляко. Колко кисело мляко? 2 суперни лъжици ще сложа. Добре. Браво. И се разбърква. Добре. Това ли е сместа? Това е. Слага ли се сол в нея или не? Не, сиренето е солено. Сиренето е солено, нали? Да. Така. Сега отваряме пакета с корите за баницата. Едно време тези кори за баница са се правили на ръка, Да. обаче сега ги продават готови. Много добре изглеждат. Преброявам корите колко са. Защо? Защото трябва да знам колко рола да направя. Ние всичките ли ще ги използваме? Абсолютно всички. Абсолютно. Това изглеждат като много кори. Нека да са много. Ще видиш 4-5 рола, не е много да стане. 2, 3, 4. Сега какво се прави? Сега започваме да правим баницата. Това какво е? Това е хартия за печене. В четвъртита тава? Да, така е по-хигиенично и не се залепя баницата за тавата. Добре, браво. Слагай олио. А сега какво правиш? Намазваш Всяка кора се намазва индивидуално? индивидуално с олио. Добре. А какво олио използваме? Слънчогледово. Може ли да се направи с зехтин? Който желай. Искаш с зехтин ли? Не, само питам въпрос Може би, за хората, които гледат. Може и да разтопиш масло, също с масло. С разтопено масло също става? Да. Изглежда много добре. Така. Още една. С 3 кори ще я правим. Всяко руло ще има 3 кори, така ли? Да. Добре.
Разпределяме сместа. Добре. И после навивам. Добре. Навивай. Ето. Това изглежда много лесно. Да. Никак не е трудно. Значи моите зрители тази рецепта могат да я направят много лесно. Да. Добре. Сега правим. From this point on, we repeat the process of rolling the sheets until we use all the sheets, and I think we ended up having 4 or 5 rolls. We'll see later in the video. А загрята ли е фурната? Фурната съм е включила. Фурната сме я включили на колко градуса? На 180 по Целзий. Добре. И сега правим последното руло. Последното. Значи рулата не се допират едно до друго. Не, за да се изпичат и отстрани. Добре. И така стават хрупкави. Комарче е трудно, затова аз режа с ножица. Добре, режи с ножицата. Ето. А маслото кога се слагало? Сега. Сега слагаме масло отгоре. Сега да. Едно малко парченце масълце отгоре. Върху всяко едно парче? Върху всяко. Добре. Добре. Готови ли сме да слагаме фурната? Не още. Или трябва да... The next step is that we have to sprinkle some water on top of the banitsa. And why are we sprinkling water on the banitsa? Because this is how it gets crispy and crunchy. If we don't sprinkle some water on it, it's gonna get very dry. The banitsa is now ready to get in the oven. Alright, so I'm taking the banitsa to the oven. Oven is nice and hot, and we're gonna put the banitsa inside. All right. All right, so for how long are we going to bake the banitsa now? We're gonna check it in half an hour and see what it looks like. All right, we're gonna check it in half an hour. So it's been half an hour and we're just going to look at the banitsa if it needs more time. Oh, it needs more time. About how long do you think? About 10 minutes. Alright, so I'm waiting by the oven for the final 10 minutes. I'm completely losing my mind because it smells so good and I can't wait for it to come out the oven and eat it. As you can see, the banitsa is now golden brown crispy and it's ready to serve. So we're just gonna put the banitsa in this plate here and rest it until it gets cooler because right now it's extremely hot and I wouldn't attempt to eat it because I'm gonna burn myself.
can't wait. All right, I can't wait to try the banitsa. It's still very hot, so I might burn myself. But listen to this perfect crunch. Mmm. Oh my god, it's so delicious. Wow. So the banitsa came out absolutely delicious and perfect. It was soft on the inside, crunchy on the outside. I ate 5 pieces of it. I'm absolutely full. I can't eat no more. Thank you so much for watching, and I'll see you on the next one.